Влизай! Настаняй се удобно. Ти вече си влязал и си се настанил, ма чак сега чукаш. Та, онзи ден на стрима се случи така, че ми се наложи, имах нужда от едно нещо. И това нещо днес пристигна. Така че сега ще го анбокснем и ще го тестваме. Това е анбоксинг, ревю, тест и други работи. Нямам търпение, защото това е едно от любимите ми неща. Така. Айде да отворим тука. Ето е кутийката for you. Яко! Тими Тръмпет. Виж какво пишеш тука. 3+. Това е сигурно за IQ. Аз се вписвам. На ръба съм. На ръба съм. 3+, но се вписвам. В границите съм. Така. Гледай сега какво остава. Сега... гледай бе, тук има кларинет. Саксофон де. И саксофон трябва да си купим. Има и кларинет. Това не е просто тромпет. Ти не си готов. Няма ли ионика? Ами... Ако се чуеш за какво ми е това, тук що ти... Имаше нещо вътре! Колко батерии ти трябва да е? Те са от големите? Те са 4. Абе, ало! Чакай, бе! Защо надувам като сложих батерии? Стана! Хей, бе! Бе! Брр! Гледай каква дискотека! Ма гледай, като го затвориш до край и спира. За къв дедов? Така, нали, това е много яко, нали. Музикален такова съпровод има, но това е за един от тия моменти. Това е за един от тия моменти, дето просто ти се иска да имаш тромпет. И когато ти се прииска да имаш тромпет, вече имаш. Това е най-гениалното нещо, което някога съм си купувал.